Така, здравейте, дами и господа. Седмичният анализ. Партиите, които подкрепиха Продължаваме промяната, казаха преди дни, че си стиснали ръцете за програма за 6 месеца. После ще ли да искат вот на доверие в парламента, който да покаже дали продължават да управляват? Изниква големия въпрос. Защо си поставят хоризонт само от половин година? Извън официалните обяснения, че видите ли ще изпуснем парите от Европа, ако не приемем пакет от закони през това време, има и по-основателни още три поне отговора. Първият е, че тези доказано провалили се политици и партии се канят да продължат да усвояват безконтролно държавни средства и да теглят кредити. Вторият е, че най-вероятно дадения списък от задачи за изпълнение от Съединените американски щати на Кирил Петков не е изчерпан и наследникът му в лицето на Асен Василев ще направи всичко възможно да го приключи. Третият, който за мен е най-вероятен, е, че до 6 месеца НАТО може би ще обяви война на Русия. Всичките ни правителства от началото на прехода до сега или по-скоро откакто сме в Алианса и Европейския съюз, са се вслушвали в повелите им. И в това има основание сериозно. Защото така правехме и когато бяхме във Варшавския договор. Но това, дами и господа, е правителство първо, което следва спуснатите заповеди, дословно жертвайки интересите на народа и на държавата. Направи го поне три пъти за тези 6 месеца, в които управлява. Спадането на ветото за Северна Македония, с взривяване на отношенията ни с Русия и проистичащите от това дългогодишни икономически последици, както и с отказа си от евтиния руски газ, с което напомпа инфлацията и изгори доходите на домакинствата. Сега по отношение на войната, към която мислят, че ни тласкат Съединените американски щати и Великобритания. Само след някой друг месец, дами и господа, щеше да е ключова ролята на Кирил Петков като даде пример с включването на България в конфликта на западните си колеги, които видимо вече дават заден ход. Лондон и Вашингтон често говориха на европейските премиери и президенти през него. Припомням, че в края на май в коментар написан лично от него за Frankfurter Allgemeine Zeitung, Петков казва: ако най-зависимата от руски газ държава в Европейския съюз може бързо да стане независима, то това е един вид тест за целия Европейски съюз. Аз вярвам, каза Кирил Петков, че може Европа да издържи този тест. Това е пар екселанс, вдигнат пръст към европейските премиери от Лондон и от Вашингтон. После Петков пръв изгони толкова голям брой руски дипломати. Натискът да сторят същото и другите европейски страни, убеден съм, предстои. Затова Лондон и Вашингтон им трябва послушен и изпълнителен български премиер, като Кирил Петков, който пръв да изпрати на бойното поле военни батальони да се бият срещу Русия, без да им пука за последствията за България. Нямам съмнение, че Асен Василев е техният избор. Чрез него Англия и Съединените американски щати ще изнудват западните премиери и президенти с примера, че най-приятелската страна към Русия до вчера и е обявила война. Ако наистина НАТО се включи в войната, има голяма вероятност тя да излезе от пределите на Украина. Чрез колабирала Европа, лавинообразна инфлация и поскъпващи стоки в целия свят, ще бъдат изтрити напечатаните трилиони долари, които изкуствено крепяха икономиката на Съединените американски щати и западните държави. Иначе казано, сметката ще бъде платена от 500 милионното население на Европа, като се раздели с спестяванията си и с задаващия си глад. Благодаря ви.